Това са и моите любими сладорани. Бени ги пази. Имам такива японски кокошчици и всеки ден ги пускам да си пасат. От големите кокошки ми остана една, но на пролет ще се взема поне 5. И тези всеки ден ме снасят, те с малките. И много лягат и мътят. Ето, 5 имам. И мътят. На пролет една ми беше легналата с черно и бяло, обаче аз си взех яйцата и не ги оставих да ги мъти, защото е студено, няма да може да си ги изгледа. Тук ги пускам всеки ден, имат много тревичка за кълвани. Бени! Бенчо! Бенчо се свикна с тях и си ходят заедно от сутрин до вечер. Към 4 часа ги прибирам. И кукичанца имам цъфнали доста. Ето тук на много места имам. А тук вижте какво се гуши. Тук имам мензухарчета, обаче днеска слънцето не пече и не се виждат добре. Тези са лилавите, които първо те цъфват. После са другите жълтичките. Лилаво са жълтичко, обаче като се отворят, сега са свили, защото няма слънце. И е студено и там. Трябва да ги разделя, защото много гъсто са станали тук. Много гъсто. И тези кукиченца колко много са излязли тук на туфички. И тях трябва да разделям на есен. И тук са много. Вече тези прецъфтяват. Тук са малко по-назавят. И вече са прецъфтяли. Ето вижте как. А тук малко по-насянка. Те първа се отварят. И шума има доста между тях. Нарочно не е чиста тая шума. Да им задържа топлинка. И тук до ирисите, това са високите ирисите, които не измръзват. И тук са се сгушили тези мензухарчета. Първите, които цъфтят, лилавичките. Ето и там има. Ето и в тази кашпа също са излязли. Много са хубави. Тук са над 10 луковички. На бумчета са излязли, трябва да се разсаждат.